Здравейте на всички, името ми е Петко Петков и с моя бизнес представям немски риболовни стоки в България под марката Imperial Bites. Зад успешното начало на бизнеса застана екипа на Digital New Era, за което съм им изключително благодарен за направата на професионален, бърз, кастомизиран и много лесен за поръчки сайт, който облегчи бизнеса ми страшно много в самото начало, точно когато имах най-голяма нужда от това. Професионален сайт ще ви направят и други екипи, но това, на което искам да обърна по-специално внимание, е съпорта, който получих. С едно от момчетата, Виктор, работих в много близка колаборация на дневна база. Всеки ден това момче ми помагаше не само да науча нови функционалности, но също така да използваме маркетингови трикове, които сайта може да донесе повече продажби, повече клиенти, повече харесвания, по-голямо привличане като цяло на клиентска база. Така че всичко това ми беше много полезно и аз използвах всяка една от тия функционалности, като продължавам да работя в толкова близка колаборация с тях и силно ви съветвам да заложите на тях за вашия нов професионален сайт. Хубав ден на всички!